При нас вече е Стоил Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборите в Южна Америка, с когото днес ще коментираме събитията в няколко кризисни точки в региона – Куба, Хаити и Гватемала. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте, Дмитрий. Поглед към Куба първо, където над 100 000 души в столицата Хавана са без вода, както и в много райони извън самата столица. На какво се дължи водната криза в страната, която е една от поредните кризи, вече с натрупване там? Тази водна криза действително така много сериозно се усеща от хората, защото сега в горещия сезон, там винаги е горещо, но в момента е сухим сезон, така наречения, така че водата традиционно е проблем, но това е само просто едно отражение на тази огромна криза, в която Куба е в момента. Тя е най-голямата от 30 години. Така я определят анализаторите и протестите, които си спомняме, те бяха свързани с проблемите с снабдяване с електричество. Тази водна криза, до толкова доколко е свързана с голямата суша в Латинска Америка, всъщност е повече се отнася до проблеми с електричеството, с лошата инфраструктура. Тя е антична, мога да кажа. Някои от водните пътища в страната са наистина в много лошо състояние. Ние в България имаме подобен проблем. Тя е от подобна ера. И всъщност тези протести, които бяха 21 година, те бяха заради проблемите с електричеството, но хората най-вече ги усещат, че когато спре електричеството, им спира водата. Не могат да си поливат продукцията. Тоест, това е нещо, което се случваше отдавна. Тези протести 21 година, които почти свалиха този режим, бяха най-големите от революцията 59-та на Кастро насам. Така че проблемът е огромен за властите и както и за населението. Има ли бързи решения обаче на този проблем, когато става въпрос за огромна инфраструктура, която е устаряла, която трябва да бъде заменена и за която трябват много големи инвестиции? В момента не. За съжаление, Куба е, пак повтарям, потретвам, в огромна криза, в най-дълбоката рецесия, в която е била от много време насам. Проблемите са огромни, те се задълбочиха с коронавируса, но трябва да си кажем честно, че лошото управление е един от основните проблеми в страната. Недълновидни решения, лоши обвързаности. Куба се опитва да запази един неутралитет. Международен, поне доскоро се опитваше, но сега изглежда и, че така имате едно обръщане към Русия, което обаче, според мен, това е моето мнение, би могло да реши само един от проблемите им, този с петрол. Знаеме, Венецуела намали доставките си на петрол към Куба поради ограничение в капацитета, който може да помпа и пренася. Така че преговаря се в момента с Русия за внос на 30 000 барела дневно руски петрол, но не е само до петрола, защото руски фирми получават концесии за възстановяване на ключови туристически обекти в страната. Предвиждат се инвестиции в индустрията и в производството на ром. На каква цена обаче би дошло това допълнително сприятеляване с Русия? Ами, вижте, Русия реално не си търси търговски партньор в Куба. Да ви го кажа, така да си го кажем в прав текст. Около 90% от стокообмена им в съветския период, когато беше голям, понеже те дълго време нямаха отношения. 2005-та ги възстановиха, мисля, че. Но когато Куба беше, нали, сателита на Русия в тази част на света, всички знаеме, всъщност 90% от общия стокообмен беше Русия доставя на Куба. И ако така, който помни, има по-дълга памет, преди 9 години президента на Русия Путин опрости един огромен, аз някъде си бях записал, но милиард. Мисля, че 32 милиарда, ако не наложих момента. 32 милиарда долара, да, 25 милиарда паунда външен дълг опрости на Куба. Тоест, това винаги било отношение на големия брат към малкия. Русия там си търси политически партньор. Търси си съюзник, даже бих казал. Защото всички знаем, че колкото по-топли са отношенията между Куба и Русия, толкова по-нервни са САЩ, толкова по-така несигурни се чувстват и се справа. Има историята, помни кризите, които са се случвали. Така че да, не е само за петрол. Те подписаха 12 споразумения на една среща, но и много интересно, просто чисто символично, всички тези визити, които правят ключови руски лица, там отиде представител на бизнеса Борис Титов, отиде директора на Роснефт Игор Сечин съвсем наскоро, Лавров, разговаряхме в това студио, беше там на една много ключова визита в Латинска Америка. Той посети и Куба, Венецуела и Никарагуа, всичките с сериозни санкции от САЩ. Но сега заместник-премиера на Русия даже постави Куба на пътна карта. Имаше едно изказване преди седмица на Шойгу, който каза, че
по памет цитирам, че Куба е основният им стратегически партньор в региона. Те подписаха наистина някои споразумения, както и за туризъм. Ще развиват един от основните курорти, Тарара. Пуснаха директна линия до известни на нас българите Варадеро курорт, от Москва директно, но до там. Тоест, Русия търси един изход от своята международна изолация. След кризата с Украина, знаем, заможните руски туристи нямат много опции за пътуване. Економистът Омар Еверлени обаче казва, че Куба не трябва да повтаря грешките от миналото, разчитайки само на един външен партньор, както е било с Испания, след това с Съединените щати, Съветския съюз и Венецуела. Може ли Куба да изгради по-широко международно партньорство или винаги ще се обръща към един, както го нарекахте, голям брат? Ами би следвало да може. В момента това е факт, много коректен е коментара. А аз това исках да кажа. Благодаря за въпроса, както се казва. Действително, така Куба винаги са имали едно отношение международно, като към приемащ, това, което се опитах да обясня, с СССР, но то не започва с тях. Започва първо с Испания, после с САЩ. Действително, историята е такава, че те са една държава, която се е поставила в тази ситуация да разчита на някой по-голям партньор със стратегическата си позиция, географска и така. Така че би трябвало показателно, че в момента най-големия партньор на Куба сме ние, Европейския съюз. Даже много ми стана приятно, когато съвсем наскоро Борел напомни на едно посещение, с частния бизнес в Куба. Той напомни, че стокообмена с Европейския съюз е два пъти по-голям, отколкото с Русия и Китай заедно. Обединени. Така че Куба така много внимателно, нали, да си осмисля, така може би беше едно скръцване с зъби след тези 12 договора, подписани с споразумения с Русия в различни посоки. Но действително, според мен, бъдещето на Куба е в това да разчита на себе си, да има своя стратегия, собствени планове за развитие, за подобряване на инфраструктурата, която знам, че в Океана Социални това е основният проблем в държавата. Те все още, за разлика от някои свои съседи в Карибския басейн, за които ще говорим, разчитат на добро образование. И това е едно нещо, което така е добра, така една добра инерция. Също президента Кубински беше на посещение в Русия. Тоест, получаваме, според мен, тревожни сигнали за едно отново обръщане само към един стратегически партньор, но икономическата логика показва, че Куба не може да си го позволи. И пак казвам, Европейския съюз е много сериозно представен там. Имаме сериозни интереси, защитаваме ги и развиваме добри взаимоотношения. И съвсем наскоро тази седмица заявих от външния офис на комисията, че ще работим и за повишаване на обмена ни. Към още една криза в региона. От няколко години насам Хаити също е в ескалираща поредица от кризи, която ООН вече нарича хуманитарна. Страната е обхваната от размирици, битки между враждуващи престъпни банди, нападения срещу граждани и бизнеси. Какви са причините за тази спирала от насилие в Хаити? Исторически. Хаити е наистина... Това е една държава, която се разглежда напълно отделно от всички други в света, обикновено когато се говори за кризи, за хуманитарни. Тя е напълно уникален случай. В такава тежка ситуация общото има в някои африкански държави, само сме наблюдавали. Те в момента са пред гражданска война, даже може да се каже, че в столицата такава има. Там има над 80 самоорганизирани групи на население, които се защитават, но те самите често преминават границата на закона. Я знаем, има много банди. Полицията едва 11-12 хиляди в момента са останали и повечето са се... На 11 милион на държава. Представете си България, да. Ние с толкова много полиция, пак често нямаме възможност, нямаме подкрепа, когато имаме нужда. Представете си, това са колко пъти по-малко. Това са 20 пъти по-малко, например. Друг е проблема, че полицията... Само миналата седмица 800 полицаи бяха свалени от длъжност заради съмнения за връзки с организирана престъпност, с това, че всъщност защитават банди, че не си вършат добре работата. Основното за Хаити, което трябва да кажем, е корупцията. Трябва да кажем къде е Хаити. Те са на един остров, той се казва Испаньола и те заемат 3/8, една малка част от този остров, другата част е Доминиканската република. Това е една от най-развитите държави в Западното полукълбо. Най-бързо развиващата се икономика в Западното кълбо. Първата икономика в Карибския басейн. Седмата в Латинска Америка. Изключително сериозна на държава. Имат големи залежища, много развити.
в момента председателстват конференцията, която се случи тази седмица за Карибите, CARICOM. Те са председатели, така че съвсем естествено разговорът беше за Хаити. Техния съсед, който исторически може да кажем, че земята там е раят на земята. Това е първото място, където Колумб пристига, акостира. Мисля, че е открил, нали, новия свят. Това е едно много красиво природно място с най-високите планини в Карибския басейн, над 2000 метра планини. Директно от морето се издигат. Изключителна природа, изключителни недадености. Но след дълги векове на лошо управление, на използване на природни ресурси, в момента държавата е най-гъсто населената в региона. Повече от 60% от населението живее с под 2 долара дневно. Говорим за изключителна бедност и мизерия. Това се случи след голямото земетресение 2010 година. Миналата година имаше още едно земетресение. И основният проблем с Хаити е, някой ще каже, защо не им помагаме. Те не искат помощ. 2010 година, когато ООН отиде там, персонал на ООН погрешно изсипва заразена вода в най-голямата река в държавата. Един много известен случай, с който заразяват десетки хиляди с холера. Има и много случаи на когато имаше пък преврат. 2005 година имаше преврат в Хаити. Тогава пък тази мироопазваща мисия, която беше пречествана от бразилската армия, имаше много престъпления, изнасилвания, убийства от страна на така наречената на международна общност. Така че съвсем естествено държавата е много чувствителна към изпращане на мисии международни там. Те в момента, не в момента, от октомври месец, между другото, премиерът, понеже нямат президент. Трябва да обясним с костата, но те нямат президент, нямат парламент. Нямат кворум в парламента. Не са останали достатъчно депутати, които да съставят кворум. Ситуацията е изключително тежка. Те имат един, може да се каже, нелегитимно назначен премиер след убийството миналата година. Между другото, на същия ден, преди 2 години, беше убит 2021. И все още не е ясно кой всъщност извършва покушението на. Няма и кой да разследва. Те нямат и съд. Повечето съдии са си подали оставка. Това е една държава, наистина така много е тежко да се говори. И аз всъщност това иска да започна за малко да пропусна. Ние никога не казваме коя е най-бедната държава в света. Казва се 10-те най-бедни. То не е коректно да се каже, нали, какъв вид бедност, как се изпитва, но за Хаити се знае, че е най-бедната държава. Там просто е. Сега част от международните партньори на Хаити настояват за провеждане на демократични избори в страната. Именно заради това, че от 2 години премиера Хенри, Ариел Хенри, управлява без да е избран от народа. Той обаче пък казва, че при настоящата обстановка няма как да се проведат такива избори. Тоест получава се нещо като вечна спирала. Няма как да се излезе от ситуацията, да се премине към демократични процеси, ако не се проведат избори. Няма как в такава обстановка на насилие, обаче такива избори да се случат. Какъв е изхода? Това е така. И той от октомври месец апелира и пред Съвета за сигурност на ООН и така пред цялата международна общност да се изпратят там с специализирани полицейски сили. Не мироопазваща, не политическа мисия, а полицейска, специализирана в работа с улична престъпност, с престъпници. Много интересно, между другото, изказването на китайския представител в ООН, който всъщност призова да се спре свободния внос на оръжие в Хаити. Нещо, което на мен ми се струва изключително разумно и едва ли не очевидно, защото той каза каква помощ ние може да изпратиме, когато всеки ден влизат оръжие за престъпниците там. Това, което се случи обаче тази седмица, е много важно, защото вече не само генералният секретар на ООН Гутиерес апелира за спешна намеса, но и секретаря държавния на САЩ Блинкен почна да говори в тази посока. За съжаление, отново той отказа САЩ да води такава мисия. Каза, че се водят активни преговори с държавите в региона, кои има предвид, не спомена. Но действително имам надежда и след конференцията CARICOM, където наистина Хаити беше основна на тема. Тя се проведе в Гиана. Гвинея на български, прощайте. Мисля, че надявам се скоро да има някакво развитие, което така да облегчи ситуацията, защото действително това е един провалена на държава. Там почти няма образователни институции. 80% завършили образование са завършили в чужбина. От тези, които имат образование, процента на имащи образование е много малък, на работещите. Това е една икономика, която почти изцяло е контролирана от държавата, а държава няма. И една много голяма мигрантска вълна
също така, която пък влияе на целия регион. Как се усеща от региона тази криза в Хаити? До там, че съседите им от Доминиканската република сложиха армията по границата и хора, които са приети за медицински цели, бързо след това биват връщани. Вижте, съседите им също имат много ограничен капацитет. Ние говорим, че много бързо се развиват, действително имат много добър туризъм. Доминиканската република, тя е всъщност най-посещаваната държава в Карибския басейн, Доминикана. Отново казвам на същия остров. Има два такива случаи в Карибския басейн, другата са там Сент-Мартен, които са между Холандия и Франция, но тук наистина контрастът е рязък. Тук има, вижте, един културен фактор. Това е, че те говорят креолски. Това е един микс между португалски, африкански езици, френски, английски, който е много неразбираем за повечето от нас и това също ги ограничава малко като възможности за международна комуникация. Има една програма сега на президента Байден за Латинска Америка, много известна така за мигранти, които да бъдат приети в САЩ. Той обяви 85 000 души, но тя миналата седмица беше спряна, след като получиха 1,5 милиона апликации. Бяха напълно задръстени администрацията. Нали, това само да индикира желанието на хората да... За съжаление, тази криза също трябва да бъде решена чрез много големи усилия и инвестиции след това във възстановяването на държавността и като цяло състоянието на Хаити, поне да доближи до някъде нормалните човешки потребности и нива, защото според Гутериш, генералния секретар на ООН, Хаити вече може да се смята като държава, която е като във военен конфликт. Процесите там и хуманитарната криза там се приравняват на държавите, които са във военни конфликти, в открити военни конфликти. И това се отразява, както разбрахме, на целия регион. Не ни остана време в края на предаването да поговорим за изборите в Гватемала, защото е много интересна ситуацията там. Ние очаквахме всеки момент да се прибере от Гватемала Румяна Дечева, за да ни разкаже малко по-подробно, но изглежда процесите там ще се удължат, защото Конституционният съд за сега не иска да спря обявяването на официалните резултати след някои доста интересни изненади, но си запазвам правото да поговорим за тях следващия път, защото е много интересен казуса и трябва да се разплете от няколко различни страни. С огромно удоволствие. Наистина случаят в Гватемала е много любопитен. Ние го очаквахме, говорихме там, след като трима от кандидатите бяха спрени да не участват, просто да кажем просто какво се случва там. Един много изненадващ, неочакван кандидат от малка, непопулярна партия, който е борец срещу корупцията, всъщност излезе втори. И това създаде огромно притеснение в статус-квото в държавата, което ни предполагахме, че се случи. Така че действително следим с огромен интерес за успокоение така на гражданите. Освен, че Европейската комисия продължи мисията си там и тя ще остане да наблюдава. Обединението на Американските щати, на Америките, те също имат свои мисии, връщат своята мисия. Обявиха току-що, така че ще следим. Много благодаря за това гостуване.